Размисъл от Елена Денева. Вървеше слабоумното момче. Поне така му казваха децата. Защо? Навярно заради връбчето, което носи в пазва цяло лято. Заради оня минал първи сняг, в който без обувки тръгна рано, понеже зад разбития му прак го стягаше душата неразбрана. Заради непознатия език, на който разговаряше с живота. Или заради грозния му вик, когато бе отрязано дървото, което приютяваше без глас, безгласния му плач след нечий удар. Вървеше. Малък. Също като нас. Но с вяра и усещане за чудо. Замислих се със силния си ум, какво ли на земята ще оставя. Момчето ме отмина и от шумата видях как дребно кестенче изравя и как целува облото телце, детето на дървото. И застинах. Момчето има повече сърце от мен по 300 000 причини. И сякаш с невидимо конче земята от небето се делеше. Отмина слабоумното момче. Полека след сърцето си вървеше.